както уверихме нашите партньори, е, че българското правителство работи много силно, за да може да имаме ясни доставки на газ, на цени, които да не са различни от тези, които биха дошли през алтернативата Газпром. От друга страна, оценяваме рисковете, които тази война може да донесе не само на България, на цяла Европа, даже на света. И затова обсъдихме различни варианти, какво би се случило във всеки един от вариантите, така че да сме готови да има предвидимост за българския бизнес и, разбира се, за работниците, които работят в него. Благодаря на колегите, защото разговорът беше много конструктивен, с идеята, че достигнахме до така ясни заключения, че през май месец ще продължат помощите за бизнеса от към енергийни помощи, различни може би нива, но другата седмица ще бъдат финализирани с министъра на енергетиката. А за газа се надяваме в следващите няколко дни да дадем ясна перспектива за ценевите нива и се надявам, че няма да бъдат по никакъв начин много лоша изненада. Напротив, надяваме се даже да няма повишение. Но тези неща първо се договарят, както знаете, само на няколко дни сме, откакто новата ситуация се случи. И се надявам, че скоро време всички ще бъдат по-спокойни, като видят, че нещата работят. Както и в момента, газоподаването не е спряло, не е намаляло, цената не се е повишила. Така че, благодаря за този конструктивен разговор и ще дам думата и на бизнеса, и на профсъюзите да кажат по няколко думи и после да заключи министъра на икономиката на днешния брифинг. Благодаря. Добър вечер на всички. Днес бяхме тук, за да настояваме заедно правителство, бизнес, социалните ни партньори от синдикати, цялото ни общество, да направим необходимото по отношение на енергийните цени, да спасим българската икономика и индустрия, да намалим темповете на растеж на цените на стоките и услугите, да запазим работните места на нашите сънародници, да гарантираме техните доходи и дори да ги увеличаваме. Това беше идеята на днешната среща. Това, което ние предложихме на премиера и на двамата вице-премиери, госпожа Нинова и господин Василев, е по отношение на електрическата енергия. Настояваме компенсациите да продължат до тогава, до когато е необходимо, т.е. до когато имаме нормални цени на електрическата енергия и така както съобщението си от 8 този месец, миналия месец по-скоро, комисията посочи в RePowerEU, че тези компенсации трябва да продължат до тогава, докато е необходимо. Ние предложихме долната част на подпомагане, долния праг да бъде цената на енергийния микс, определен от КЕВР, и да няма горен таван. По отношение на природния газ, ние настояваме средствата, които ще заплащаме за природен газ, да бъдат не повече от това, което би се получило по формулата с Газпром експорт от тук на сетне. Важно нещо, което трябва да уточня, е, че по отношение на цената на електрическата енергия, ние настояваме, още веднъж искам да потретя даже, това да продължи колкото е необходимо, а не всеки месец да водим тези разговори. По простата причина, че това е една самофинансираща се система. Ние заплащаме стойността на електрическата енергия, достигната на цената борсата ден напред, и част от тях след това се възстановява. Така че това може, както и работеше до сега, да продължи да работи и за в бъдеще. Днес не получихме
твърд отговор на поставените от нас въпроси. Очакваме в следващата седмица в разговори с министър на енергетиката да видим докъде можем да стигнем. Благодаря ви. Готов съм да отговаряме на въпроси, ако има след това. Добър ден и от мен. Не остана много какво да добавим по тази тема. Беше казано достатъчно ясно. Проблема е сериозен, по него трябва да се работи, притеснението основателно. Надяваме се през следващата седмица да получим решение. Аз използвах тази среща, повода по който се видяхме, да обърна внимание, и добре, че беше председателя на Национален съвет за тристранно сътрудничество, вице-премиер Василев, за това, че ние трябва да интензифицираме работата си. Боже, каква думичка казах. Защото сме затиснати от проблеми и от дългия разговор. Както видяхте, бяхме близо 2 часа заедно. Не се провидя много оптимизъм в очакванията за развитията, малко от които зависят от нас. Това налага колкото се може повече да общуваме помежду си, да търсим решение на въпросите тогава, когато те са още малки, като в песента за Възрожденеца, дорде е мъничка змията, нали? Да решаваме въпросите, когато са малки, за да ни подгонят те, когато станат големи. Искрено се надявам да имаме съгласие по тая тема и конкретно поименно споменах формирането и бързото започване на работа на съвета по зелената сделка, който е създаден с постановление на Министерски съвет, но за съжаление все още нито е формиран, нито работи. А енергетиката е, както стана ясно, една от важните, главните теми и тя, и от главните мажорни теми, предмет на работа на този съвет по зелената сделка. Така че се надявам всичко това да тръгне бързо, за да може да имаме в работа си колкото се може по-малко сътресени. Ние като имаме малко сътресени, държавата ще има малко сътресени. Благодаря. Добър вечер, колеги. Наистина дълъг и сериозен разговор с няколко конкретни неща. Първо, ембаргото за внос на петрол от Русия да не се отнася за България. Поискано е изключение за България. Второ, постигнахме съгласие, че компенсациите за бизнеса ще продължат и през май. Те бяха до края на април. С колко предстои следващата седмица в разговор с министъра на енергетика и на финанси това да се уточни. Трето, отново заявихме претенции и от името на работодатели с подкрепа на синдикати да се запази цената на газа такава, каквато е сега по доставките от Газпром, и ако преговорите за алтернативни доставки доведат до по-висока цена, то да търсим механизъм държавата да компенсира разлика. Четвърто, дерогация поискахме днес с правителството за увеличаване на прага на регистрация по ДДС от 50 000 на 100 000 лева, което е в помощ на малкия и среден бизнес. И пето, последно, обсъждане вариант за премахване на акциза върху газа. Това са 4-5 конкретни неща, които днес сме обсъждали, някои от тях вече категорично заявени, като изключението за ембаргото и заявката за малки и среден бизнес, регистрацията от 50 на 100 000 лева по ДДС. Всички тези разговори и конкретни мерки, които обсъждаме, са насочени към това да спасим българската икономика и индустрия, да обърнем особено внимание на енергоемките предприятия. Загрижени сме за това, че от проблема с спирането на доставките на газа са засегнати 30 000 фирми близо, над 250 000 работни места, и целта ни е да спасим и тези фирми, и тези работни места. Разбира се, да помогнем на икономиката и индустрията и на свързаните и други производства, включително и в областта на земеделието и селското стопанство. Много земеделски стопани също ще пострадат от цената на газа. Разговорите ни ще продължат следващата седмица. Включително и колегите призоваха да се възстанови работата на Тристранния съвет за сътрудничество, както и Икономическия съвет на Министерството на икономиката и индустрията,
Така че и в тези формати ще обсъждаме тези варианти. И тези разговори ще се провеждат в рамките на процедурата за актуализация на бюджета включително. Защото някои от тези мерки трябва да залегнат в актуализирания бюджет, който готвим. Заедно с други мерки в антикризисен и социален пакет. Заповядайте, ако имате въпроси към нас. На кои въпроси не получихте отговор? И какво очаквате да чуете? Не са подготвени или те първа ще, понеже тук анализите са много модерни, ще се анализира. И второ, госпожо Нинова, към вас конкретно е въпроса ми. Имате ли информация за това, че части от БЕХ ще бъдат приватизирани? И кои точно? Не, нямам такава информация, но имам информация и от наши депутати, че се готвим да внесем предложение за законодателно, с което да забраним изрично такова нещо да се случва, точно за да опровергаем такива слухове. Обсъждали сме го с депутати от нашата парламентарна група и мисля, че вече готвят такова предложение. А какво включва? Имаше въпрос към колеги. Не получихме, ако въпросът беше към мен, доколкото разбрах. Не получихме отговор за това в какъв размер ще бъде компенсацията. Не получихме отговор за какъв срок ще бъде, само за май ли ще продължи и след това. Разбира се, нямаше как още не се знае цената на природния газ, как и към днешна дата да знаем каква ще бъде цената на природния газ. Искам обаче много ясно да заявя, че ние сме в протестна готовност. Ние вече имаме заявена дата, 18 май. В случай, че условията, които правителството предложи, са неприемливи за българската индустрия, за българската икономика, за всички икономически оператори в България, за училища, за детски градини, за социални домове, за болници, за църкви, за манастири, ние няма да имаме избор, освен да протестираме. Нямаме друг избор. Госпожо Нинова, какво включва плана на националния план за въвеждане на еврото и кога правителството ще го представи в парламента? Днес имаше доста страсти в Народното събрание и така доста остри реплики от страна на господин Каримански, който е председател на бюджетната комисия все пак. Днес Министерския съвет не е разглеждал този национален план за въвеждане на еврото. Така че мисля, че темата не е актуална в момента. Моля към господин Василев въпроса. Той беше носителя по темата. Да. Други въпроси имате? Благодаря ви. Оттеглена ли е точката въобще? Тя все пак предизвика сериозни политически реакции в Народното събрание. Вие сте била дълги години депутати. Разбирате, че... Напълно разбирам. Точката не беше в дневния ред на Министерския съвет днес. Аз присъствах на този Министерски съвет и не сме разглеждали такава точка. Нито е вземано решение по такъв въпрос. Ма значи оттеглена. Нека да ви върна към темата от днес. Ние настояваме за сравними цени на енергоресурсите със средноевропейските. Не искаме по-ниски. България има възможност да осигури конкурентни цени, защото докато има работеща АЕЦ Козлодуй и електрогенерации на въглища, докато има въздух, слънце и вода, имаме самофинансираща се схема за компенсиране на извънредно високите цени и тяхното свеждане до нивото на средноевропейските крайни цени, не това, което виждате на борсата, а крайните цени за потребителите. И това е наше искане, от което не смятаме да отстъпим. След брифинга продължаваме в формат АОБР нашето заседание. Благодаря.